въжето. Пазете се въжето, да не стане. Тук не мога да стигне. Лекте да шлипа въжето. Лек... Чукъв ще има ръбия това. Насам не мога да дойде. Айде! Той няма сила. Чакай малко, да дойде. Стой! Добре. Дай, давай цела сега. Дай! Ема, нема още го! Още ме, това е факт! Чакай! Включено ли му е всичко на това? Върни още! Ще скъсате въжето така, бе! Да!